Как сте, момчета? Ние сме много добре тука. С Борко от Стара Загора и Ян от Разград ще се опитаме да направим нещо, което не са правили много хора. И това ще е да разпим жанра. Що? Защото 33 години от 91-а. Защо е 91-а? Това ще го кажем също. Но жанра е книгите и игри 33 години и идеално време да бъде разпит. Борко, ти какво смяташ? Смяташ ли да разпим жанра на 33 години? Ами, той жанра може да го разкостим по-скоро, точно да го разнем, не бих казал. По-скоро, знаеш какво, Яне? Като император Тит искам след 33 години да въведем ред. В 66-та година, когато той идва и въвежда ред. А то това се е Не, случило, ако безем нашето време, 2057 нека година, да нали? го кажем така, каква е идеята. По-скоро, нека това, което говорим, да може да покаже на младото поколение, на тия, които са също нашето поколение, какво се е случило до 91-а до настоящия момент, за тия 33 години. 33 години не са малко време за един жанр, Борко. 33 години толкова много книги почетохме, че дори се фащам сега в чудо, ако имаме 33 епизода за 33 години, какво толкова ще кажем? Ние буквално трябва да кажем абсолютно всичко според мен. Имаме ли право да кажем нещо, което не знаем или не сме чували при условие, че то се е случило и ние трябва по някакъв начин да го отрази в нашия подкаст? Ами ще го кажем като слухови и догадки, а не. Аха, слухове догадки. Добре, но да започнем от някъде. И първото, което ми хрумва, че започнем от годината 91, което на практика означава, че ние в момента се връщаме с машина на времето в 91 година. И спомни си ти самия къде беше през 91 и как всъщност ти да учи тогава за кините игри и това случи по-късно. Значи, Яне, 91 година бях в град Стара Загора, бях в трети клас, получих първата си двойка, много, много добре помня, защото според майка ми, щом съм получил първата си двойка в трети клас, бъдещето ми е предопределено като неграмотник. И Огнена на пустиня видях, продаваше един румен от Стара Загора на едни Сергии. Това беше единствената картинка с рицар, камила и пустиня. И си мислех, че по някакъв начин има рицари, които яздят камили, предполагам кръстоносци. И както и да е, исках да ми я купят, но тя струваше тогава така солидна цена, около долар, долар и нещо, мисля. И тъй като нямаше пари, съм си я купил години по-късно вече, когато се бях купил завоевател. След Само, че завоевател. да се върнем обратно и да ви питаме чат-бота, какво се е случило през 91 година, защото аз почнам да губя малко спомени от това време. И нека да видим сега, това е взето от извадка от чат-бота, какво се е случило в България през 91 година. То, разбира се, няма връзка с жанра, но все пак е някаква добра основа, под която да започнем да градим по-нататък. И тук в чат-бота ми прави две впечатления. Първо, той е объркал пустина буря с буря в пустинята, което означава, че чат-бота не е толкова наясно с термините, които са от България. И другото, което ми прави впечатление е, че Нелсън Мандела е Чат-бота сложен. превежда директно от английски, извиняй. И от тук Нелсън Мандела в случая е излизал от затвора и разказва играта на Южна Африка. А ти беше сложил някаква бележка в 30 минути бъдещето за ефекта Мандела, нещо такова. Има ли Някакъв такъв ефект Мандела Мандела според теб? ефекта, това нещо беше през целия свят, където около 1 милиард зрители на новините по всички телевизионни канали видяха, че Нелсън Мандела е умрял и го погребат мисля 94-та или 95-та година. И тук ни връща към основното, което искаме да кажем, а именно, че има спорове, коя година е излязла Огнена пустиня. Нека все пак да видим Огнена пустиня. Това е реално, мисля, че Има първото две издание. коли всъщност. Да, въпросът е, че има спорове за нея, Борко. Коя година е излязла? В смисъл 92-а, както пише на самата книга вътре, или е излязла 91-а? Ти какво смяташ за правилно? Ами, Яне, знаеш какво? Ще кажа само нещо много интересно. Това е единствената книга игра, която аз знам от старата вълна да е излязла с две различни корици. Нали, не ти говоря за преиздаванията на Мега, после в която е корица. Да, знаеме за Мега, ще говорим за нея по-нататък, да. Но говоря, че това е единствената книга игра, която на практика още в началото е излязла с две различни корици. Така че смятам, че едната корица е излязла 91-а, другата корица е излязла 92-а. А дали това е било търсен ефект? Защо не са пуснали една и съща коалиция за двете години?
Мисля, че в някакво интервю го беше зачекнал този въпрос с Станкева. Тя че беше отговорила тогава. Да, само че тя не ми каза за двете корици. Много интересно, много интересно. Нека да видим сега обаче това нещо в списание, нека да само къде списанието Други светове. Даже не е било списание, е било вестник. Ти чува ли за този вестник? 91 година, в трети клас, какви списания, какви работи, човек? Да, било е просто вестник, да, и там е пусната някаква обява, на която ако пратиш някакъв талон във вестника, ще получи огнена пустиня. Виж, дори пише каква е цената, човек. 12 лева и 10,77 за вид. Долар е нещо. Един долар беше 8 лева, да е бил тогава. Не знам. Долар и половина нещо такова. А виж какво пише в началото, човек. Въобще не ти говорят за книгите игри в Англия, примерно за избери своето приключение в Америка или примерно за магиоското огнена планина на Fighting Fantasy. Говорите за TSR или за Role-Playing Game. Това какво мога да ти говори също? Dungeon and Dragons също взето. Да, май оттам идва цялата работа. Да, може би. Ти имай предвид, че едно време младите хора не знаят. Едно време нямахме на разположение оракула Google или оракула на ChatGPT, който да го питаш въпроси и той ти отговори нещо. Който иска информация, трябва да пита някой. Ако няма в библиотеката, питаш някой, който знае. Дали знае, дали не знае, ще се разбереш по-късно. След години. Аз съм чувал, че той е вестник, пак да му погледна заглавието. Значи става въпрос за Други светове, той е вестник, той е бил нещо като имаше вестник на научна фантастика и фентази, такива работи. Имаше вестник психо, имаше вестник Други светове, имаше паранормално. Те тогава излязаха всякакви видови вестници, които можеш да представиш, защото те ми бяха забранени до 90-та година да излизат, защото имаш цензура. Цензурата не знам коя година пада, но мисля, че пада 89-90-та година. Да, това май се случи вчера, оня ден. Всъщност вчера се случи, на 10 ноември, да, точно. 35 години от цензурата, но 33 години от книгите и игри. Нека да видим сега какво е писал нашия човек, наше село Ивайло Динков, който през 2020 година, за която също ще стане дума в нашия подкаст, кога стигнем до 2020 година, той там е написал една статия, в която казва, ето точно това е, че книгата Игра Огнена пустиня е излязла не 92-а, както пише в редакторските коли в началото, ами редакторското каре пише 91-а. Човека е направил проучване и със сигурност е разбрал, че всъщност, макар че годината на отпечатване на книгата е 92-а по някакви си причини, всъщност тя излиза през 91 декември, точно сега, когато пускаме този подкаст. Виса, има и предвид една друга работа да мене. Когато са правили печатната кола, по едно време е имало някакви правила, нали, конкретни. Като правиш печатната кола, ти я прави за 92, защото ако я даваш за печат декември месец, ти първо не знаеш дали ще има хартия, защото тя хартията се получаваш тогава с талони и така нататък по определен начин, може и да няма, може и да има, зависи кога ще дойде кораба, влака от Съветския съюз и така нататък. Беше много интересно, то не беше като сега. Всеки има на склад хартия и печата. Да, т.е. те си сложили един вид като да ни слагат релез в гащите, са казали, че годината е 92, но всъщност тя е за 91. Има и предвид, че вестник Други светове може да има тираж 60 хиляди, 70 хиляди. Имаше вестници, няма да им казвам името, но бяха с 500 хиляди тираж на всяка седмица. Да, ето тук Ивайло Динков пише реално. Аз имах спомен, че моето от 91-а, но вестник от Други светове, между другото, много интересно предишно издание за фантастики хора, едно от първите подобни у нас. Ето той разказва цялата история още тогава в този брой на... Мисля, че беше на списанието, не на Гамора, за след това, но това е 14 брой на списанието, аз там съм го видял това. Окей, продължаваме нататък. Graal Quest. Откъде Любо е фанал идеята за книгите игри според тебе? Дали от тая книга или всъщност се усетил цялото нещо в главата си и го е написал? Или наистина е взел изцяло идеята от тая книга? Между другото, това е издана през 1984 година в Англия. Би трябвало да ги знаеш тия работи също. Яне, позволи ме да ти кажа нещо за Любомир Николов. Значи Любомир Николов не беше като другите хора. По определен начин другите хора биха казали, виж колко интересно, Graal Quest, Den of Dragons. Нали, дай ще направим една подобна книга игра. Примерно, нали, като идея. Тук малко се получава като този ефект, дето в момента някой беше написал нова книга игра за кървав меч, нали?
Да, където... мъча на хармонията, да, той ще е сега в Да, новия Бронен на ами, Гамор, да. нова книга игра в вселената на легенда, където познае какво се случва, главният герой търси пак някакъв меч. Любомир Николов не действаше по този начин. Той искаше винаги това, което той пише, да е абсолютно невероятно оригинално. Той, доколкото знам, нито гледаше филми, нито четеше книги, за да не се влияе от идеите вътре в тях. Но по някакъв начин се е повлиял от тегловището на Дракона, тъй Е, като там беше и точно, системата подобна за сънищата в Лабиринт на времето, за което ще говорим в 92 година. Но значи да, той се е повлиял, но се е опитвал да го промени по един доста добър начин, според мен. Той се е опитвал изобщо да вземе само есенцията на идеята в случая. да. Но всъщност той с Леговището Дракона направи Лабиринта на времето. А за нея ще говорим през 92-а. Нали, подкастът 92-а. А сега ще говорим всъщност за Огнена пустиня и да се върнем на системата. Всъщност, как го е написал той? Сега това е много интересно. Той на печатна машина ли го е написал? На пишеща машина ли го е писал? На дискета ли го е пращал? Аз съм чувал, че го е писал на такова, с бележник. И си е водил от дадените епизоди на всеки лист на бележника. Ти чувал си тази история? Ами аз съм я чул, ама имай предвид, че когато правиш нещо такова, взимаш един бележник и го правиш. Любомир Николов не смяташе, че това нещо е сериозно занимание. Тоест той не Спокойно е може. вярвал в идеята или напротив, до края е вярвал, но смятал, Не, че на той е бележник ще е вярвал, по-лесно. но ти откъде да знаеш дали едно нещо ще може да го направиш или не може да го направиш, като е толкова радикално в случая. А защо не го е писал на пишата машина и на всеки лист по един епизод да сложи? Това е много интересен въпрос. Защото на пишещата машина има един проблем, тя е механична. Когато искаш да връщаш или да поправиш, това създава фантастични главоболия. Ако пишеш с молив, с бележник, триш с гумичката, правиш, нали, пишеш книга, игра, човек. Това не е текст, който го пишеш тип Хемингуей, нали. Ага. Главният герой стана, отиди, видя, погледна, легна си, ядоса се и така нататък. Ти там си избираш какво да направиш. Аз си спомням даже някакъв от моето минало, реално, че през Таласъмия, преди години в Таласъмия, някакъв пич беше офертирал, че продава стария ръкопис на бележник на Любо Николов. Нали? Някакви пари ми искаха на мен и лично ме офертираха с това нещо. Как искаш да купиш бележника на Колин? Мисля, че беше за замъка на Таласъмите, не за Огнена пустиня. Но очевидно човека наистина е писал на бележници и едва ли имал компютри в това време. Свети е грал на бележници. Нали? Интересно как се озовал в него, не? Да, по някакъв начин го е взел от Любо или го е купил от Любо и после решил да го шити на някого. Много интересно. Окей, аз си спомням, че като интервюрах Галина Станкева преди години и тя ми каза точно така, по Коледа, даже това го пише Ивайло Динков в неговата статия, по Коледа, 91-а очевидно, излезе от издателство Еквус Арт и с помощта на художника Емилиан Станкев, който всъщност е съпруг на Галина Томова Станкева, излезе всъщност Огнената пустиня и както виж, това е логото. Но от друга страна, защо никое друго издателство до тогава не се е позаинтересувало? 92-а пля да обръщат внимание, но това е чак 92-а. А ние знаем, че Любо е писал поне преди 90, т.е. 90 години е започнал. Но със сигурност доста издателства е минал и всички са му отказали. Защото така се е Ти получило. кажа първо, доколкото се сещам, той казва, че има един период в живота му, в който точно по това време си губи работата като писател. Ага. И почва да губи си работа, логично и като преводач, така че той почва да превежда на Ишлеме. Не Ишлеме, да. Знаем я тая дума, да. Дават му една книга, превежда, чака следваща, я дойде, я не дойде. И човека се оказа с много свободно време, така че е започнал да пише. Когато вече го е написал, е тръгнал да се продава и забележи. Той не е продал научната фантастика, която е в лабиринта на времето, а е продал фентазито. Огнената пустиня. Да, и не само, че не са го цензурирали, ами са му казали и заглавието е прекалено дълго, тъй като е било, как беше, долината на изгубените сънища. Което е между другото много по-добро заглавие от Огнена пустиня. Да, Бранко Събев даже направи някакво продължение, ти чел ли си го? Ами не, ще го прочита. Да, но наистина заглавието от долината на изгубените сънища става на Огнена пустиня. Тя буквално прекъсва цялата книга на ново. Добре, нека да видим тази Огнена пустиня в крайна сметка. Спомня си картата на Огнената пустиня. Какво беше там усещането? Кога за първи път игра? Коя година? И какво си спомняш от самата история? Значи, мисля, че съм играл 94-та или
по-скоро, чакай малко. 93-та трябва да е било. Ами, спомням си, че ми я дадоха тогава. Аз не си я купувах. Тогава ми я дадоха и имай предвид, че тия карти, самата идея, че мога да ходя навсякъде по картата, ме спечели изключително много, но аз очаквах да има доста повече екшен ли да го кажа, не знам, но все пак Любо беше направил и въртележка вътре, която аз между другото като малък я минах много бързо тая. Мисля, че я минах някъде в рамките на 36 епизода цялата книга. Че ти почти не си играл, бе, човек. Аз не знам. Беше скандално лесна за мене. Когато я играх като голям, беше скандално трудна. Искаш да кажа, че когато си играл като малък си минал за 36 епизода, когато като стара вече възрастен реши да изиграеш, те озори и не можа да я миниш. Това искаш да ми кажеш? Да. Като малък, между другото и в реката, в която никой не се завръща, я минах от първия път. Така, пък после ела да видиш. Да, трудничко. Я помниш ли ги тия маркери по картата? Кое къде води, какъв е път? И примерно, мога ми кажеш кой е правилният път, като гледаш картата? Откъде мога да минеш? И ти неща не ги помниш. Ами сега, имай предвид, че ако тръгнеш по реката, пак ще умират приятелите. Мен много ме беше яд, че не мога да ги спася по никакъв начин. Не мога да се представя, че автора е толкова гарен тип, че винаги ще ми умират другарите. И това ми беше големия проблем. Докато накрая разбрах, че просто автора е гадняр, а той също се е опитвал да ни покаже какъв е живота, нали? Както ми говориш за Пано и Борил, нали? За тях ми говориш. Да, Бано и Борил. Забравя се имената, не съжалявам. Значи, мисля, че трябваше да се стигне до тихия оазис и от тихия оазис се получаваше така доста добра идея къде трябва да отидеш после. Мисля, че на тихия оазис имаш един оракул. Нещо такова. И оракула ти казваш някакво тайно число и това число го използваш като идиш в замъка на Киман, в прохода на Агамор и там го биш за последно. Анти-Чи, да, в прословутия проход, където избиваш 400 човека войска с предместници. И после въвежда числото и влизаш в замъка на Агамор. Така беше, нещо такова беше. Да, но то имаше и паралелни краища. В смисъл, ако не бъркам. Мисля, че имаше възможност да умреш на много места, ама паралелни краища аз не се сещам. В смисъл, какво се случва с Агамор, ти говоря? В единия вариант можеш да го хванеш в кутията, в другия вариант май го убиваш, или? Ето това зависи какви предмети ползваш, Борко, какви предмети ползваш, защото всичко се решава с предмети, всичко се решава с предмети. Най-лошото случай с бой и той имаш много точки за сила. Но беше ясно, че или бой, или предмети, нямаше много други опции. Да. Нямаше опция, с която да преговаряш с него. Той те напада и ти използваш предмети и така. Напълно нормално е. Hack and Slash Adventure тип Conan. Между другото, искам да ти кажа нещо много интересно. Нека се върнем, ако започването на книгите игри 91-а, края на Любомир Николов Водолов човека е 2004-та, нали така? Той почина преди 2 месеца, може би? При няколко месеца почина, да. Въпросът е, че точно 33 годишната на Жара човека си отиде наистина. Значи, Яне, аз исках моят приятел Неделчо му казах, ако може, много е важно да го питаш човека, защото той имаше връзка с него, нали знаеш? И да питаш какво е името на дърваря, обаче Неделчо беше забравил. И така. Той дърваря си е просто дървар, човек, в смисъл, не знам дали има истинско име дърваря. Просто кучето си имат имена, нали знаеш? Виж сега, Агамор има име, но дърваря си е просто дървар, нали? Може би това е тайната на всичките му книги. Ама чакай сега. Той всъщност това е поредица, нали? Защото Огнена пустиня е за дърваря и замък на тълсемите е за дърваря и гората на демон. И гората на демона е за дърваря и после завръщането на тълсемите пак е за дърваря, нали? Но идеята е, че в лабиринта на времето, за което ще говорим следващия път, всъщност е без дърваря, тя е фантастика, но за нея ще говорим следващия път. И предлагам следващия път да започнем и с малко повече представяне на Любо Николов. Съгласен ли си? Да. Добре, супер. Значи оставаме, приятели, така завършва нашия подкаст, пилотния брой, и ще се видим от вас отново следващия понеделник. Останете на линия. Лека вечер на всички, лек ден и както е там. Чао, чао, чао.
Къде ми са детските книжки? Кажи ми, мой прашен съндък. Закусиха сивите мишки с вълшебните букви язък.